Използвайте линка в описанието и код BISCATE за 3% отстъпка в KingWin. Това помага на канала. И здравейте хора! Продължаваме с компютър версия на Grand Theft Auto San Andreas. Преди да продължа следващата мисия, искам да ви кажа, че няма да видим къс сцената. Защото масово хората се оплакват, че всеки те заедат къс сцената на тази мисия и самата игра краша. А моята игра е достатъчно бъгава, така че не иска да поемам такива рискове. Надявам се да не е чак такъв проблем. Направо започвам. Сега ще обясня за какво става въпрос. Първо, Роуз, Кент, Пол и Макър са дошли в Лос Сантос и сме започнали да правим бизнес. Обаче, освен това, трябва да извърши поредната задача на Торено. Както виждате, се намирам около Сан Фиеро. В далечината се вижда летището. Торено ми е оставил в тази лодка предоставя за заглушителни нож. Трябва да вляза в военната база на Сан Фиеро и да открана един изтребител. И с този изтребител да взривя няколко кораба. Трябва да вляза вътре незабелязано. Така скочих. Не знам да се получи добре. Щом трябва да вляза незабелязано, ще играя стелт. Тоест ще трябва да играя стелт. И трябва да вляза преди това цялото нещо тук да се затвори. Както в зона 69, така и тук има кет, които трябва да изключа. Както казах, трябва да подкана един от изтребителите. И трябва да игра стелт, т.е. да внимава да не ме види някой войник. Значи варя пистолета с заглушител. Няма да ходиш никъде. Сега трябва да се качи на по-горно ниво, за да изключи ракетите. На първо време. Нищо няма да пускаш. Така, там е мястото да изключи ракетите. Тоест не е мястото, а от тук ще ги изключа. Така, изключи ги. Трябва да откраднем един от военните хеликоптери. Значи останаха 3 войника. Аз обаче ще убия само този, който е пред мен. Другите няма да ги закачам. Съжалявам за паузата. Така, тук аз не ме интересува алармата. Останаха два войника, които няма да закачвам. Ще взема този изтребител.
И от тук идва трудната част. Или по-точно родителната част. Детска игра. Това е защо не хванат такива военни. Трябва да се отръпя и тогава да отида към корабите. Това ще отнема малко време. Като хора с тази мисъл отвратителна, една от най-трудните в играта. Стабилитрите са 3. Съжалявам за паузата. Продължавам. С цяло на посоки, защото... Виждам го единия. И май ще го своя. Да, останаха 2, които ме гонят стабилно. Единствено ме притеснява, ако те са с изтребители. Те са с изтребители. Мисля, че го яхме на кътсцената. Ако и те могат да стрелят, значи... Да, стрелят ме. Ето единия. Отново казвам стрелян на посоки. Или малко да не ме своят. Може самолетът малко да е шумен. Тоест не самолетът, а изтребител, но... Няма какво да направя. Така остана ни последен. Изтребител. Обзивам го с ракети. Добре, нагоре своих вече. Така. Остан. Вече ги свалих. Останаха корабите. Както видяхте, много е високо умението пилот. Това са летателните умения. Лека по лека започвам да го сварям вече. Останаха още 3.
сега така ще летя. Едното крило го разбих. Важното е да унищожа тези кораби. Дали го схвърлих? Не. Като казах, ще отнема малко време. Ето го и кораба. Останаха два. Остане един. От тук мога да го прихвана. Направо. Прав си, Джей. Ставаме остави да се оправим. А той ме накара да го направя това. Трябва да го оставя на останалото летище. Това нещо. Много се надявам да остане цяло. Така ще летя за по-безопасно. Наближаваме летището, което е супер. Трябва да го пакирам в хангара. Пари казвам отвратителна мисия, една от най-трудните. Радвам се, че я минах. И това как ме заряза.
Ева му пра. Така ми спеш на 50 хиляди. Поне сумата е добра. Съжаляваме за паузата. Та... Вече на летището винаги ще ми се... Ще се появява изтребител, което е супер. Обаче повече няма да се върна на това летище. Връщам се в Лос-Антос направо. Надявам се това да беше последната задача за Торено, защото много ме разочарова. Все пак всичко това беше обяснимо. Защото той реално ме използва за... Ме използва. И се възползва от факта, че аз съм зависим от него, защото той, само той може да се уволи брат ми. Ами... Той сам си го каза, още преди време, когато още бяхме в вилата в Тиера Робара. Той снега вилата в ранчето. Той каза, че за... Че ние с Уит сме само пионки в играта, така че... Ами ще свинем след малко. Преди да продължа следващата мисия, искам да ви покажа как прибягох CJ. Като вижте, му взех нови обувки, нови дънки и нова шапка. Оставих ланецът, слънчевите очила и часовника. И махнах горнището. Освен това го татуирах. Можете да видите. Другото нещо, купих тази къща, за да му махна горнището. И за 10 000 патрона за емката. Нарязна ми стигна до края на играта. Продължавам. Ева си. Супер! Значи окончателно приключвам отношение с Торено. Изрязва освобождаването на Суит. И сега трябва да го взема от затвора. Сега ми е много интересно какво ще се случи. Имението си е много хубаво. Обаче е на много гадно място. Сега е много да карам. Е, не е много, но... Не е от най-хубавите трасета. Говоря за това. Предпочитам да отивам към мерето от тук. Оттам не е много удобно. Защото... Пътя там води към провинцията. Да, сега трябва да взема своите от затвора. Колкото до CJ, много му разочарова с действията си. Защо изобщо насочи оръжието си към Торено? Като първо, много добре знае, че освобождаването на Суит зависи от него. Пък и ако убие Торено, самият той моментално умира. Защото... Както знаете, Торено е правителствен агент,
което означава, че е важен кетч и така нататък. Забих се някъде, където не трябва. Сега ще я заобиколя. Това беше грубо. Сега трябва да отида до Grove Street. Мале е колко отдавна не съм ходил там. Сигурно чата съм се помнили доста. Тук CJ също не ми хареса. Обаче и CJ и Суита прави. Суита прав, че това... че си разни в гетото и трябва да го пазят. Но пък и CJ е прав, че гетото само дърпа хората надолу. Така че... въпреки всичко CJ не ми хареса тук. Веднага започва да се хвали. Така. Какъв си ти, бе? Гетото е ограбено. Сега трябва да убия всички наркодилъри на територията му. Ще ползвам това. Така да си държат парите. Както видяхте от поясненията на играта, хората на Grove, повечето от тях са другирани. Това не е добре. Значи Grove Street наистина се западна. Тоест като цяло баната е западна. Което се и подразбира, защото CJ и Kendall бяха много големо извън Лос Сантос, а пък Суи беше в затвор, което ще рече, че няма кой да се грижи за гетото. И Бао си има тук. Чакайте. Така, върнаха си гетата. След малко ще ги разгарам.
Сега важите, че Роу Стрит сега е гето на Балас. И трябва да си го върна. Направо вадя емката. Бях забравил тези гета. Така на първата луна постояхме. Трябва да пазя Суити себе си. Въпреки че за сега само аз стоя. Добре, че е максимално умение с семката. И чакай Суит. Блонди е почти отиде. Ето и нова. Отсвяхме и на втората вълна. Той съм го забравил. Ами Суит, ти какво правиш? Така, тук съм много. Така, върхме си и Grove Street. Kendall can come see me right here at her home. But it ain't nothing here no more. Rome wasn't built in a day, nigga. My brother could be a real pain in the ass. Да, много е раздразнителен Суит, но това е... Това е нормално, като си има преди, че ето като е резил от затвора и гетото е с краката нагоре. Та, сега имам мисия в Grove Street, но имам и мисли при мен, които ще довърши първо. Само искам да разгледам картата с гетата. Така. Спомнете си, още когато Темпени ме зарязал в Angel Pain, Сизър каза, че е обявена награда за главата му, както и за тази на Кендъл. И е свършено с Various Lost Aztecs. Ами както виждате, територията на тази банда вече е територия на Вагус. Плюс това, до сега нямахме нито една територия, т.е. Grove Street нямаше територия. Сега има поне една територия, а именно Grove Street. Така че, иначе всичко си е същото. А тази къща я бях забравил. Ми само ще се пази играта. Нека да я разгледаме, за да видим дали се променило нещо. Като цяло не, всичко си е същото. С разликата, че тези оръжия вече не ми трябват. В началото на играта ми бяха много полезни, но сега имам по-добър. Така че... Ще свиним се малко. Телефонът ми звънна. Especially when I am so light-headed with love and loss.
Като и да ми се обади, без коментар, определено трябва в психиатър, въпреки че и той няма да помогне. Мисля, че нарочи го прави това, за да дразни Карл, но тази идея няма да продължи дълго. Както и да е, това е друг въпрос. Както виждате, сложи гонище на CJ. Просто не ме кефи без. Направо продължавам с мисията. Макар е просто безнадежно. Та сега. Така, OG Lock, т.е. Джефри, е станал известен на гъба на Mad Dog. Спомнят ли си в началото на играта, че отканах книгата Свирики от умерето на Mad Dog и му я дарох. Та сега Джефри дава интервю и с Mad Dog трябва да го прекъсне. Той за да си върне книгата за Свирики, а за да го върне на Lock. Ще питате защо. Ами, той не е прав виновник за предателството на CJ, не на CJ, а на Райдер и Смоук. Но пък ними и друго. Спомнят ли си, че след като след засадата в центъра, когато Суит беше ранен, Суит отиде в затвора, Сизер и Кендъл се махнаха от Лос-Санто, защото стана твърде опасно. А пък CJ Тенпени го остави в Angel Pain. Само си дължи мисълта. Тенпени ме остави в Angel Pain и ме изнули с живота на Суит. Както изпълнете, той каза, че ако си върна в Лос-Санто, Суит ще отпутува за Балас. И така реално Голф остава без лидер, което означава, че самата банда отслабва. И Джефри, ако поне малко беше грижа за Голф, ще се опита да направи нещо. Но въпреки това си греши кариерата. Ами, що ме по-важна кариерата, хубаво, сега ще се разплатим. Пък и съм сигурен, че Смоук го е подкупил, за да направи нищо. Знаете, той очевидно за спари. Ей, на това място бяха тръги комисиите. Интересно,
Какво е това интервю? Така, сега ще имам гонитба. Вижте за къв страхивец става въпрос. Hovercraft е готин, обаче на тази платформа трудно се кара. Защото, както виждате, ходи на посоки. Е, сега ще видя. И аз сега си мислех, ама... Ето, виждате. Така, тук има скок. Мадок остана назад. Това е така, защото ти крадеш. О, картник. Това ли ще карам? О, това ще е интересно. Защо? Съжалявам за паузата, играта крашна. Най-лесно е да го убиеш. А това удовлетворително се управлява. Къде е тук, бе? Трябва се е тук, че лог бутна такси. Тоест го блъсна. Ева ти и завоя. Джефри го познава много добре кара, но това не е достатъчно. Съжалявам за паузата. Продължавам. Да, признавам го Джефри, много добре кара. What the fuck, какво беше това? Видяхте ли? Добре, колко ще се го... Ще угона вече. Ще угона още по-точно. Грешка на езика. Така, това си има чекпоинт. Аз свърших унигвата. Man, I'm an RT. We all make mistakes. Ain't that right? You ain't no RT.
break your face right yeah, here. Yeah, you phony! Mr. Dog, Jimmy Silverman, blasting Bulls records. Hold up, I'm the manager. If you want to talk, talk to me. Oh, okay. Pleasure, gentlemen. Let's talk, all right? What's okay? I need hits. I mean, hits. Now, what about this guy? This phony. I've got a good mind to sue his ass into next year. Make it over, you chump. Hey, Lo. Go get us some lunch. You get some. Excuse me, gangster. I don't think so. Get out of here. Don't be pushing me. Don't be pushing me. Така мисля успешно. Джеф, видяте ли колко е смеш? Колко е страхлив? Как пише ти? И така нататък. Само секунда. Така. Това флашване е, не знам как да го правя. Ало, прави се. Та, видяхте колко е жалък Джефри. Много ми е смешен. Така. Хубавото е, че поне един човек не знаете за цялата история и знае, че истинският рапър е Mad Dog. И той беше представител на Blasting Full Records и нещо такова. И ни предложи партньорство. Нали знаете, иска хитове и така нататък. Това според мен ще е добър старт за завършението на Mad Dog. Ами, добре хора, това ще е с този епизод, надявам се да ви е харесал. До скоро!